И здравейте всички, които ме гледат, аз съм Седен Домака и искам в този клип да ви съобщя едно важно нещо. Искам да ви кажа защо не снимам толкова често, поради простата причина, че имам много домашни и тестове и няма да качвам, не знам, Коледната май този месец май няма да качвам. Или ще кача един клип, ама ще е малък, ще е къс. Другия, коледната ваканция като дойде, ще качвам през цялата ваканция. Сега за това, за да знаете, не съм се отказал все още не съм се отказал да снимам, въпреки че, са малко сабскрайбърите. И в този клип е информативен и искам да се извиня, че не качвам. Ще започна да качвам по-често, да знаете. И това е за този клип. Коментирайте канала ми, за да се разраснем и да закачвам по-често клипчета. Благодаря, че бяхте с мен.